Здравейте, YouTube! Ето ме и мен отново с VoiceOver, но днес ще е малко по-различно, тъй като в Instagram бях пуснал стори, в който питам хората, които ме следват, каква искат да е темата на днешният клип, така че ще вляза в Instagram и ще видя какво са ми писали хората там. И ако не ме следвате в Instagram, много голяма грешка, последвайте ме, тъй като може да разглеждате, нали, разни снимки, сторита, понякога задавам ей такива въпроси в Instagram, така че ако не ме следвате, последвайте ме, линк долу в описанието или просто в сърча напишете Станислав.чакъров. И така, към клипа, първо да влезна в Instagram и да видя какво са ми писали хората. Започвам с Сава Манчев. Всъщност, може би целият клип ще стане само една тема, не знам. Зависи как ще, колко дълго ще отговарям на въпроса. Та, Сава Манчев пита, темата да е има ли бъдеще за културизма и може ли да разчитаме на добър доход от него. Като това е супер, супер яка тема, тъй като доста хора ми пишат как искат да се занимават с културизъм, това да им е работата, с това да се изкарват хляба и така нататък. Като отговора според мен е, че в културизма няма как да изкарвате добър доход, говоря от чистия културизъм и по-специално в България, тъй като по състезанията общо взето наградният фонд е някакви добавки и то примерно последния път на един приятел му подариха протеин с вкус на ягода, защото примерно няма шоколад, което е what the fuck, смисъл, не знам, да се подготвяте примерно 4 или 5 месеца, особено ако сте натурален човек, и да спечелите някакво протеинче, някаква грамота и някакво медалче, според мен това не е доходоносно. Нищо не може да направите с този протеин, с това медалче. И има някакъв награден фонд за някои категории, май доколкото знам, но са някакви много, много, много смешни пари, нещо от сорта майнат по 100-200 лева. Така че не мисля, че културизма сам по себе си може да е доходоносен и затова обикновено в световен мащаб хората, които се занимават с културизъм, по-скоро не печелят от него, а печелят от продажбата на хранителни добавки. Затова толкова много се натискат тези хранителни добавки, затова общо взето всеки, почти всеки, който се занимава с фитнес, създава свой бранд хранителни добавки, за да може да вади някакви пари от това. И общо взето парите идват от спонсорства. Примерно спонсорите са отново или фитнес облекло, или хранителни добавки, или пък нещо друго, но предимно това е. И ако нямате някакви, нали, добри спонсори, то в този случай създават марка хранителни добавки. Например, Kai Green създаде, мисля, че преди една или две години своя марка хранителни добавки. И като цяло, може би това е един от малкото начини, чрез които може да правите пари от културизма. И то не е точно, нали, от културизъм, то, не точно с, примерно, състезания или нещо такова. Примерно не е като в футбола на един какъв си матч да вземете един какви си пари. Или пък като в бокса или в UFC. Примерно в UFC да направите някакъв матч и от този матч да приберете, да речем, някакви 15-20 хиляди. Като в България не вярвам да взимат толкова много пари хората. Но в чужбина, в някои федерации 100% има дори по-високо платени бойци. Така че от чистия културизъм, според мен, няма никакви пари, никакви доходи. Иначе, дали има бъдеще в него? Да, според мен има бъдеще, тъй като става все става все по-популярно да участват, нали, хора на състезания, като цяло започват и да се постоянно да се измислят някакви нови категории, за да може все повече и повече хора да участват, което всъщност малко бърка съдиите, къде, какво трябва да гледат, къде трябва да е примерно повече релеф, къде трябва да гледат повече маса, къде примерно гледат плажно тяло, позите също доста ги бъркат някои хора, но като цяло става все по-прочуто, като цяло, културизма като цяло става все по-прочут. Така че има бъдеще, но от към доходи не мисля, че можеш да се занимаваш сериозно само с културизъм. Другия вариант да правите пари е когато станете треньори и общо взето много
хора точно това правят, примерно пускат се на едно състезание, за да могат да си направят някаква Facebook страница и да кажат, ето аз съм състезател и вече мога да тренирам хора, и по този начин мисля, че нали, това им носи някаква, как да кажа, в смисъл това, че се пусва на състезание, означава, че си нали, много голям пич и вече може да тренираш хора. Според мен далеч не е така, не може до вчера някой да те е тренирал и вече като изведнъж имаш купа и медал, край вече си треньор. Според мен трябва да се чете и да се учи, това, че си ходил на състезание или не, не мисля, че е определящо за това дали можеш да станеш треньор или не. Да, надявам се, май отговорих всъщност на този въпрос, не мисля, че има какво ще се каже, накратко нали, няма доходи в момента от културизъм. Така, да видим следващ въпрос. Между другото, докато търси въпрос, да кажа, че в момента клякам 115 кг за 10 повторения на първа серия, 8 повторения на втора серия и мисля, че отново 8 повторения на трета серия, като съм намалил тренировъчния обем на 3 серии на клека и всъщност започнах да прогресирам доста добре. Мисля, че не съм клякал скоро 115 кг за 10 повторения, скоро не съм клякал и 130 за 5. Така да вече ги клякам, но не бях клякал нали, доста време 130 за 5. Така че тренировъчния обем, явно клекът за мен 3 серии върви доста добре и покачвам силата и краката ми мисля, че се развиват и в момента съм много, много, много доволен от клека. Така, как върви къта ти? Окей. Значи къта ми в момента върви сравнително добре според мен. Въртя се около 79.3 до към 80 максимум, т.е. свалил съм около 3-4 кг. И на края на този клип всъщност ще оставя физик апдейт, като може да видите каква е физиката ми в момента. Не съм особено релефен, но съм в началото на къта, така че съм доволен. Така, колко пъти седмично трябва да се тренират гърдите за максимален прогрес? Това доста зависи от това колко си напреднал, като цяло може да започнеш с примерно като цяло от 2 пъти до 3 пъти седмично е окей за повечето мускулни групи. Аз тренирам малко по-често, тъй като така ми и харесва. Така, да видим какво има още в Instagram. Стан говори за това колко са опасни стероидите. Ами, да, опасни са, особено ако нямате пълнолетие, според мен въобще не трябва да се занимавате с тези неща. Пробайте да достигнете вашият генетичен потенциал натурално и чак тогава вече, ако искате, примерно, нещо състезание или нещо такова, можете нали, да се жертвате, така се каже, но задължително под лекарски надзор, тъй като наистина крият доста рискове. Така. Всъщност това далеч няма да е клип нали, задълбочен за това вредител за стероидите. Може да направим такъв клип в бъдеще. И така. Тема защо спазвам калории, а държа едни и същи килограми с бърз метаболизъм. What the fuck? Смисъл, не мога да разбера много въпроса, но като цяло може би да речем човека иска да качва, що ме е написал с бърз метаболизъм в скоби или в кавички нещо такова. И защо спазвам калории, а държа едни и същи килограми? Значи, пичо е това, че спазвате калории, въобще не е гаранция за това, че ще сваляте килограми или ще качвате килограми. В смисъл не може да кажете, следвам калории и не се получава. Значи, ако не се получава, променете калориите. Примерно, ако искате да качвате, това, че просто следите калории, не означава, че автоматично ще постигнете някакви резултати. Примерно, вие може да искате да качвате и да стоите на 2000 калории, и да кажете, мето аз следя калории, пък не качвам и съм на 2000 калории. Ми окей, да дигни на 2500. В смисъл, това е нали решението, ако искате да качвате. Така, да продължим с въпросите, че има доста, така както гледам. Хайде нещо по... Как да разберем дали тренировъчният обем е много или пък прекалено малко и удари малко ползинг. Ползинга вече го ударих. На края на клипа ще видите ползинга. А как да разберете дали тренировъчния ви обем е много? Ами задайте си въпроса. Примерно, възстановявам ли се? Ако се възстановявате, значи тренировъчния ви обем е достатъчно за възстановяване. После се задайте въпроса, прогресирам ли?
Ако прогресирате, то може да запазите същия обем, докато имате прогрес. Ако отговора е не прогресирам, то тогава, щом се възстановявате от обема и не прогресирате, то може да увеличите обема. Следващ въпрос. Примерно, прогресирам ли? Ако отговора е не, следващия въпрос е, окей, възстановявам ли се този обем? Ако отговорът отново е не, значи най-вероятно не прогресирате, защото обемът ви е прекалено голям. Намалете тренировъчния обем и тогава, примерно, ще се възстановявате и ще започнете да прогресирате, както се случи при мен с клека. Намалих една серия на клека от 4, почнах да правя по 3 серии и в момента клека ми гърми от всякъде и съм супер доволен и увеличавам силата по време на дефицит. Така че, това са въпросите, които трябва да си задавате, когато искате да определите дали обемът ви е прекалено голям или пък прекалено малък и така. Мисля да отговоря на още, може би, един-два въпроса и после да поговоря малко относно видеото, което гледате в момента, тъй като е все пак, нали, тренировка. Така. Какво мислиш за периодичното гладуване? Гледах твой клип, че преди го използваш, още ли го използваш? Не, в момента не правя периодично гладуване, като в миналото правих периодично гладуване поради няколко причини. Първата причина беше, че ми е супер удобно да го спазвам, тъй като аз сутрин въобще не съм гладен и тогава графикът ми беше такъв, че примерно сутрин направо ставах за тренировка и след това се прибирах, хапвах и отивах на работа. Така че това е главната причина, поради която спазвах периодично гладуване, тъй като им беше супер удобно да го следвам. Дали мисля, че има някакви ползи от периодичното гладуване? Неопределено не мисля, че има някакви допълнителни ползи, освен това, че ако до момента не сте се хранили по едно и също време, периодичното гладуване може да ви помогне с рутината и оттам да имате, нали, по-добри резултати, но като цяло трябва да направя всъщност направо отделна тема за периодичното гладуване, тъй като има някои заблуди относно него, че примерно подобрява инсулиновата чувствителност. Всъщност погледнах някои неща, нали, стъдите и така нататък. Това не е точно така. Така че може да направя тема отделна за периодично гладуване и мисля, това са въпросите. Така, това са отговорите на въпросите, които сте задали. Има още доста, но просто не ми стига времето, пък искам да поговоря малко относно тренировката. Това, което виждате в момента всъщност, това е не рак пул. В смисъл, опитвам да видя дали по-тежки килорами на лоста ще ми помогнат за развитието на трапец, като редувам веднъж седмично. Единият мезоцикъл правя тежък. То не е рак пул, тъй като лоста ми е много далеч. Аз не искам да правя точно рак пул, така и лоста ми е много високо. Аз не искам да правя точно рак пул, защото аз в тази тренировка съм клякал и вече усещам как кръста ми е натоварен, краката ми също са натоварени и не искам да правя рак пул. Единственото, което искам тук да правя, е да държа лост, който е натоварен с малко повече килограми, да го държа и да натоварвам статично трапеца си, като според мен статичното натоварване не е много оптимално за мускулна хипертрофия, но просто го искам да го пробвам да видя дали ще има резултат. Затова обаче ги редувам. В следващия мезоцикъл ще направя упражнение за трапец, като всъщност в този клип пак видяхте как правя някакво упражнение за трапец, където, нали, има и ексцентрична и концентрична част, но то беше просто е така, докато се освободи лоста. В смисъл, просто лоста беше зает и заради това правих това движение, а не рак пул, но когато се освободи лоста, си правих рак пул, което пак казвам не е рак пул. И всъщност дойде време и за ползинга. Започвам ударно с позата на как беше Галин Релефа, или той май така заставаше, изваждаше трапеца и говореше. Долу в коментарите споделете дали помните този образ Галин Релефа и всъщност какво се случи с този човек, защо изчезна изведнъж от интернет пространството. Последното нещо, което чух, е, че се опитал да заколи баба си с конанския си меч или нещо такова. Ако някой е запознат с това, какво се е случило с този пич, долу в коментарите напишете, че ми е доста, доста интересно. Това е в момента физиката ми, cutting update.
Малко по-релефен съм от така, релефен съм, по, така, по-релефен съм определено от това, което беше, когато започнах да чистя. Ако не помните, може да видите първият епизод на отслабване за лятото или на цепване за лятото, вече не помня как го кръстих даже. Изчистил съм определено, но има още доста, доста за изчистване, естествено, като тук всъщност не съм напомпан. В смисъл, това е след залата, но няколко часа вече след залата. Така че напомпването от залата ми е отминало, така че може би имам някакъв мускулен тонус, но по-скоро не съм напомпан и виждам как на, в момента на 80 кг виждам някакви вени по раменете, които всъщност преди на тези килограми ги нямаше. Така че определено мисля, че има доста прогрес и в рамото, и в ръцете, и в... така че в ръцете не ми трябва прогрес, ама не знам защо постоянно си растат като гъби. Което всъщност не е много окей за балансирана физика, тъй като аз искам да стои по-скоро естетически, а не да съм някаква батка с много, много, много големи ръце. И може би трябва да спра да ги тренирам известно време и за сметка на това да започна да тренирам може би раменете и трапеца повече, за да може да има по-добър, как да кажа, по-добра симетрия между мускулните групи. Но като цяло съм доволен от бълка тази година. В смисъл на тези килограми никога не съм бил толкова релефен, който ме кара да мисля, че определено съм качил мускулна маса по време на този бълк. И това е, пичове, това беше клипа от мен за вас днес. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал, ако ви е бил полезен. Абонирайте се за канала и коментирайте отдолу какво още искате да видите в този канал или пък коментирайте просто каквото искате. Чао от мен за сега!